Здравейте! Тема в радиото днес е отново Aegis на GeekVape. Този път е Aegis Boost. Какво представлява новия подмод, както обичат да му казват, или модпод, както иде на Aegis? Това ще разберем сега. Пристига в ето тази характерна за GeekVape кутия, в която е и самото подмодче. Ето го Aegis Boost. В случая е в цвят, както е написано, Aqua Grow. Леко приливащо покритие в цветовете на дъгата. Но да не обръщаме внимание на това, а да продължаваме напред. Предлага се в 5 различни цвята. Става въпрос, 5-те цвята касаят рамката и кожата от тази страна, характерен берег на Aegis-а. Вижте цветовете. Видяхте 5-те различни цвята. Да видим какво представлява самия под. Значи, подмода е реализиран в черупка конструкция от цинкова справ с гумерано покритие и защита IP67, т.е. 1 метър под вода за 30 минути. Това и е характерен берег за всички Aegis-и от серията. Това не прави изключения. Тук в случая имаме вградена батерия от 1500 мА и капацитет на танка 3,7 мл, готови нагреватели, два вида 0,6 и 0,4 ома. С 0,6 ома имаме от 15 до 25 вата, с 0,4 ома от 25 до 35 вата. Така, изходна мощност от 5 до 40 вата, която може да я регулираме и виждаме през дисплея. Добре, да видим какво има на дисплеечето. На дисплеечето има изключително малки неща и това е броя на дръпките, съпротивлението на изпарителя в случая 0,6 ома глава и мощността и батерията. Мощността съответно може да се вдига до 40 вата и да се намаля до 5 вата. Така, в случая с 0,6 глава, както казахме, 25 вата максимална мощност, въпреки че го пробвах и на 35 работи. Но да не притискаме главата. Така, характерно за, както за другия мод, той е път без под, Aegis Mini. Ето ги двата сравнени. Ако забелязвате, почти същия габарит, само че тук е малко по-голяма батерията. И малко по-дебело е, разбира се. Но тук са 2500 мА, тук са 1500 мА. Тук в Aegis Mini тарикатската работа беше, че използват двуклетъчна батерия. Тук мисля, че използват същия пенис. Aegis чипсет отново с бързо стартиране за 0,8 секунди стартира. Не знам кой ги гледа тези работи, но явно има значение. Така, за разлика от този, който има и температурен контрол и какво ли е още не, всичките възможни режими, тук имаме само един варивът. Едно малко дисплейче, съвсем малко и обикновен варивът. Така, какво са реализирали момчетата, запазвайки същата форма и същия стил, както и на другите модове от тази серия. Така, имаме
един кертъч горе, който е, както казах, с обем 3,7 мл. Работи, както разбрахте, с готови глави. Тук има една шапка, която в момента съм е сварил, която ряга ето на този кант и предпазва дриптипа от разни отцапвани и така нататък. Какво има друго по кертъча? Това е отвора за запълнение, понеже съм с къси ногти, никак не обичам ногти, ще го дръпна с едно ципче. Ето го и отвора за пълнене. Забелязвате какъв голям отвор има това нещо. Спокойно се зареждат всякакви шишета и шишенца, понеже кертичът е пърен. Позволявам се да ползвам хартийка. Така, кертича се сваря много лесно с натискане на бутона Push и кертича се отваря нагоре. Забелязвате, няма никакво протичане. Това е на няколко танка изпарени. Няма капчица вътре попаднала. Това са трите пина, които са пружиниращи, с които се предава. Да, пиновете са пружиниращи. Така, тук има една още една допълнителна изолация. Мисля, че това нещо цялото също е капсуровано и няма как да протече нещо от тук, но за сега не е правило никакъв опит за протичане. Заключването е с ето този изрез, който е тук и там влиза ето този чоп, който ние притискаме с натискането на бутона Push. Кертича не е голям, марък е, но събира, както казах, 3,7 мл, което е много добре, въпреки че на мощност от 25-30 вата това нещо доста бързо свършва. Така, какво още има в опаковката? Това забравих да ви покажа. В кутийката има една гаранционна карта. Предполагам, хоп, вадим две бумажки, гаранционни карти и разни упътваници за любителите на документацията. Така, другото е книжката, написана на много езици и подробно, надявам се, е обяснено всичко. Ето това представлява капачката, която не ви показах. Така, друго какво има в тази малка кутийка? Упс. Така, има глава, която е... това е 0,4-омовата глава. 0,6-омовата глава е вътре. Това е от 25 до 33 вата. Или 35 някъде беше написано, както и да е. Меш. 0,4-ома канталов меш, обаче за съжаление. Силикагел, кабел за зареждане и любимото им ключе за вадене на готовия нагревател, който сега ще пробваме. Така, готов нагревател. Ето от тук закринваме ключето. И реко нагоре. И то изриза. Ето го и самия нагревател от меш. Забелязвате вътре меша. Двоен оринг от горната страна и единичен оринг от долната страна. Добро закрепване. Не може да го сбъркате, защото има скосове и това може да влезе само по един единствен начин. Трите пина са да може да контактува, както го сложим, да контактува масата добре. Затова са и трите пина. Има ги на повечето изпарители с готови нагреватели. Така, сарянето е много просто. Запъваме го в единия край. Случай в този край, ето запъваме го в този край и го щракваме, след което остава твърдо закопчано и то доста здраво. Какво още имаме на
На пода, освен отвора за зареждане, имаме регулация на въздуха. Регулацията на въздуха в момента е отворена на максимум. Много лесно може да я завъртим. Виждате как тук един полукръг се затваря. Така е максимално отворено, а така е максимално затворено. Понеже казах, че долу в момента има глава, да ви покажа само и дриптипа. Ето го дриптипа. Особен дриптип е. Сега, интересното на този дриптип, което не е само при мене, наблюдавах много ревюри, които се оплакват. Значи, ваденето е много просто и трудно излиза, след което обаче един път го извадим и това нещо почва да излиза като бабената си. Аз използвам веднага една кречка да го избърша добре, както да избърша тук и орингите, и няма да го вадя повече, за да се получи предното добро закрепване. Да видим сега. И вече не иска да излиза. Така. Както казах, 25 вата. Нюкойл. Добре ли? Нюкойл. Окей. Тук го разпозна като нова 58B. Направил е по-добър контакт. Така, 25 вата. Течността е моята любима течност, Марини, на Jam Monster. Вкуса се предава много добре. Много добре е предаден вкуса, усеща се за 25 вата. Сега не е напълното на 60-70, за да излъчаш, да кажа, за да изфърля голямо количество пара. За 25 вата парата е толкова, колкото трябва да бъде. И вкуса е добър. Да, вкуса е едно към едно, нямам никакви забележки. Тая течност се знам много добре, защото е на всичките ми, на повечето ми деери. Вкуса се предава много добре. Двукетъчната батерия, за която ви споменах, е много важен фактор, защото тук може да разчитаме на добра работа на инвертора. Ще ви обясня накратко за какво става въпрос. Двукетъчната батерия означава две батерии, които са закачени последователно. Не е кой знае какво, обаче изходното напрежение на тези батерии, както се сещате, е 8,4 В. Това означава, че от 8,4 В напрежението само го сваряме, защото мога да работя с изходно напрежение от 1 до 6 В. Тоест, винаги инвертора работи в така наречения режим step down, т.е. сваря напрежението. В този случай КПД-то е по-голямо. Това беше и случая с AX Mini, който може да изпари в един ден някъде около 6 до 8 мл течност. Т.е. говорим за два танка тук. Въпреки че на мощност от 30 вата. Не съм замервал колко може да изпари това, но както видяхте, батерията е заредена, не съм я пипвал и това нещо е за един танк близо. Не е мръднала батерията, тук може да сложи повече клетъчна батерия, но това са просто предположения. Така, работа на инвертора чудесна. Ще видим сега на снимките как работи това нещо. Аз също съм любопитен. Тук е и купонка за USB зареждането. Ще проверим след малко и сколко зарежда. We'll be right back.
Така, като работа, перфектно, много леко. Това нещо тежи, ето както е така, фащам кантара и премерваме това нещо колко тежи. Еми, 111 грама с пълен кертридж. 111, надявам се да го виждате. Ето ги, 111 грама. Така. Чудесна работа и значи около 120 грама на много рек мод под. Много рек и чудесен вкус, просто прекрасно решение за хора, които просто не искат да си тварят джоба, а не смятат цял ден да стоят някъде, където няма зарядно или да го ползват цял ден, просто е перфектен. На по-малка мощност, разбира се, по-добре ще работи. Може да работи евентуално и към MTL, въпреки че от гърва от 15 от 25 вата, общо взето е насочено към DL. Чудесна работа. Така, да проверим това чудо с колко зарежда. Според бумагата зарежда с ампери половина. Аз с такива работи винаги проверявам. Така, включваме машинката и закачаме един кабел за зареждане. Батерията е доста пълна, но все пак ще разберем за какво става въпрос. И имаме ампери половина зареждане. Браво! Познаха момчетата. Не лъжат. Така, гумичката, както и в предните версии, трябва да се отваря и затваря внимателно. Държи се ето на това стволче тук. Гуменото не опойте много, защото после ще съжалявате за скъсаната гумичка и трябва да се я носите отделно. Така, за проблеми с батерията, евентуално ако нещо стане, са предвидени е тези отвори тук, които обаче са защитени с клапа. Тоест от тук вода не може да влезе, но при обратен натиск от тук навънка тези клапи ще се отворят и ще пропуснат газовете от батерията, дано на никой никога не се случва. Така, какво още е интересното в този модпод, освен че работи чудесно? Има допълнителни аксесуари към него, които правят модпода много интересен. Ето да видим един от тях. Това е адаптера за конектор 510. Една масивна алуминиева тухличка. Махаме го. Трудно излиза после. Защото няма щаркока, няма кого да се натисне и трябва да се натисне силно. Ето ви един вариват мод, на който може да монтирате един изпарител в размерите, които за Aegis никога не са малки, в размерите на 24 мм близо, защото това разстояние е даже стигае. Това разстояние е даже 27. На пода разстоянието обаче е 24. Тоест може да фанем един изпарител и да си го завием със страшна сила тук и да си изпаряваме, въпреки че вече се получава, тук се обръща кантара. Така, ще използвам изпарителя да може да дръпна, защото иначе никак не е заресно. Така, това е едната екстра. И другата интересна екстра се намира в Boost RBA, кит, който се продава отделно, това разбира се също отделно, показах ви какво има в комплекта, който се продава също отделно. Това, което искам да ви покажа, е едно много удачно приспособление, което се продава също отделно, но е много добра притурка към цялата комбинация. Това е гуменото каравче, не че мода не е защитен по всякакви начини, но все пак да не го дръскаме. Ето, нахузваме това кълъвче,
Тук се вижда само индикацийката. Отвора за зареждане. Маково кълъвче, Geek Vape, Boost, Must и така нататък. И тук има кукичка, с която мога да се го носим над врата. Над врата ли казах? На врата. Така, удобно приспособление, защото този мод, верно, че мога да се ползва в запрашение, за димение и всякакви други влажни условия, но все пак те върху гумата и върху работата могат да ни повредят, но ще надраскат и ще променят външния вид на вашето любимо устройство. Така, но да обърнем внимание на Boost RBA-то. Boost RBA-то идва в ето тази кутия. Скреч кодови, мреч кодови и така нататък, и нататък, и така нататък. Да видим какво е навътре. Ето го. RBA-то. И сега ще видим какво има и вътре. Така, китче с отверка. Винтове с пружинка. Ето го винт с пружинка. Тук. Два винта с пружинка и съответно неминуемите памуци, с които може да се направим и изпарителя. Така, и това всичкото е в тази удобна кутийка. Река е елементарна кутийка, но пък всичко си стои вътре. Така. И как да използваме Boost RBA-то? Ако не знаем, разбира се. Така, какво представлява Boost RBA-то? Най-напред долницата е с характерните контактни прощи, с които долу опираме в пръстините. До тук нищо ново не се вижда. Същия регулатор за въздуха. Минимум, максимум. Той се върти безконечно. Така, отвор за зареждането. Отново същия отвор. Горям, много лесно се пълни през него. И клипса за отключване и заключване и самото RBA. Регвинт имаме и горната капачка излиза малка изпарителна камера, доколкото виждате, с диаметър от 17,4 мм. Дрип тип 510, стандартен, така че може да го смените. Тук в случая се използва и дрип тип с малко по-широк кант, за да прихване малко повече от горната капачка, която е с диаметър от порядъка на 21 мм. Така. И самото RBA вътре. Значи закрепване на нагревателите, винчета с пружина, както казах, и пускаме памуците тук надолу, за да стигнат до резервуара, откъдето да вземат течност. Два отвора отдолу за въздуха с фи някъде около 3 мм, пак насоченост към така restricted DL или чист DL. Така, мога да сложа нещо и да направим проба как е. Ето, сложихме едно малко памуче. Сега малко напояваме с течност. И разбира се, наливаме в резервуара. Както ви казах, отвора е широк. Много лесно се налива. Така. Не погледнах колко милилитра е това нещо цялото. Никъде не е написано. Но надявам се това нещо да работи добре. Я да видим сега. Отново имаме 25 вата.
на мотката е 1,17 ома. Малко по-лош вкус, отколкото има ербята, отколкото вади готовия нагревател. Просто споделям една и съща мощност, една и съща течност. Вярно, че тук може да си направите всякакви експерименти. Аз просто отчитам факта с една обикновена намотка, обикновен микрокойл, какво излиза. Въздуха и тук е максимално отворен. Може би трябва да го намаля. Те да знам. Не може да качи толкова бързо течността. Аз по принцип мразя изпарители. Не мразя, глупав израз. Не обичам изпарители, на които течността е под нивото на нагревател. Винаги съм считал, че когато течността е над нивото на нагревателя, зареждането с течност във всички случаи по прости физически закони е по-добро. RDTA никога не съм харесвал като изпарители, въпреки че съм ползвал. Ами, извинявам се, ама ето, връщаме го, само казваме, че е нов койл. Защо всеки път трябва да потвърждаваме за нов койл, след като няма температурен контур, но както и да е. Спор няма, тук вкуса се усеща по-силно. Сега, верно е, че нагревателя, който направих е общо взето направо тръгва. Но в края на краища правим експерименти и разбираме за какво става въпрос. Вероятно с някакъв по-хубав койл, нагласен е на памука, по-надолу, по-нагоре. Ето тук в случая памука, виждате го къде е. Виждате ли докъде е памука. Добра идея е памука да е малко по-дорък. Верно, че тук като го наклоним, мода, докато изпаряваме, той се обмокря, но все пак е хубаво памука да се пусне малко по-надолу, да стигне малко по-до края. Тук съм го оставил просто малко по-късно, но исках просто да пробвам как е хавата. Вкуса е малко по-слаб. Не е по-лош, просто вкуса е по-слаб с RBA-то. Тук просто работи добре. Ама тук е мешка на краища. Не мога да кажа, че е безшумен. Чувате шума колко как се чува. Общото чува се. Изпарителът е шумен на малко въздух. Ето намарям въздуха на половина. Пак се чува, но по-слабо. Общо взето, самата система на въздуха е така направена, че явно е шумна. А и аз дърпам с цял дроп. Как се казва мъжката. Така, какво мога да кажа? Aegis Boost мод под с допълнителни екстри като RBA картридж, не само глава, цял картридж, с приставка за конектор 510. Добро попълнение в групата на Aegis. За любителите на мод подове това нещо ще бъде много интересно. Лично аз с огромно удоволствие го тествах и признавам, че вкусът е много добър. Сега, никога не съм ви хвалял изпарители с готови нагреватели. И не се сещам дали имам един или два клипа от всичките близо 500, които съм направил. Но в случая последните ревюта, Зевса, който пробвах, който им изкара прекрасен вкус с готов нагревател, тези готови нагреватели, които са в момента тук, просто браво, готовите нагреватели с меш наистина са нещо, което си дава качество. Наистина си струва да ползваш готови нагреватели само ако са смеш. В случая така, това вади
прекрасен вкус. Сега, 3,7 мл, ако беше 4 или 5 мл, щеше да бъде още по-добре, но пък нямаше да се събира ето така в шепата. Така че не спорим за това нещо, просто зарежете малко по-често. Но имате удоволствието да държите и ние, няма 120 мг, това грама в ръката, 120 може би, аз го измерих 111, с пърния резервуар до края, може би дава наистина 120 грама. Съмнявам се зареждането да качва грамажа. Така, зарежда с 1,2 ампера, вероятно двуклетъчна батерия вътре, което гарантира едно високо КПД и една дълга работа на устройството. Виждате, както казах, един танк изпарен, дорял съм танка, наполовина беше изпарен, дорял съм го, изпразнал съм половинката, даже танк и половина и виждате докъде е. Наполовина. Батерията от танк и половина. Браво! Ако издържи два танка, три, това са, както казах, ето и ни близо 6-8 мл. Евала, машала. Верно, че на тая мощност и тая течност просто в това нещо върви като топъл хляб. Но, каквото трябва да се направи? Врагозащитен, удароустойчив, прахоустойчив, това е нещо, което може да се го сложите в горния джоб и да се разхожда, защото ти жив край на краища, колкото пакет цигари. И да се разхождате с него цял ден без проблеми, че това нещо ще ви изостави. Радвам се, че тествах това устройство. Лично аз този агис го нося постоянно в мене. В чантата стои, защото го мятам насам, натам, другите модули са ми на бюрото. Но това стои перманентно в чантата вече повече от половин година. Това е другото устройство, което ще влезе в чантата. Ще разкарам хубавия си мод с DNA и с профайла. Ще оставя този изпарител. Съжалявам, че трябва да го призная, но това нещо наистина работи както трябва. Браво на момчетата! Това беше от мен от Smoking Maniac. Ревюто за Aegis Boost. От мен до скоро виждане!